Благодаря ви, уважаеми господин и госпожо Председател, дами и господа народни представители. Реагираме, защото усещаме някакъв двоен аршин по начина на водене към вас, господин Председателстващ. Едно, че започнахте заседанието с 40 народни представители в зала. Второ, видимо нямаше кворум. Второ, вие казахте и си позволявате, господин Председател, да коментирате кой го интересува от народните представители и кой не го интересува. Значи ли това, че като от вашата редица има празни седалки, вас не ви интересува, вашата група? Защо се поддавате на внушения? Извикат ви нещо и вие се объркахте с почивките. Моля ви се, коригирайте си воденето. Не, няма. Не, няма да отговоря. Продължаваме. Кажете, господин Ченчев. На този сладур много е да. Така. Да, моля. Не, не. Седнете си на мястото, не така.